Защо се занимавам с дейността като кредитен консултант? На първо място, че това е услуга, която е безплатна за вас и може да вземете без да губите време, без лични нерви, без да обикаляте по банки, може да вземете оферти от най-различни банки и да сравните кои са най-изгодните за вас условия. А как започнах аз? Първоначално, понеже наистина се интересувах много от ипотечни кредити и реших да си закупя имот. Почнах сам да обикалям, взимах оферти, попадах на служители, които не са много наясни с нещата, защото има различни нива на служителите в иерархията и като знания, и като опит. Оттам взех оферти, харесах се банка, обещаха ми нещо, подписах предварителен договор и се оказа, че не може да се изпълня това, което съм обещали. И в един момент бях ограничен в твърде кратък срок, трябваше да намеря различна банка и да взема ипотечен кредит, да получа одобрение за няколко седмици. Започнах да се допитвам до колеги, приятели да ми препоръчат, обиколих няколко различни банки, намерих съответно банка. И така, притиснат от времето всъщност, взех ипотечен кредит при не най-добри условия. Понякога лихвата изглеждаше много добре, но общо като сложим имуществена застраховка живот и всички условия по кредита, се оказа, че вноската, която плащам, кредита беше за 30 години, исках да влиза в рамките на 500 лева всичко. Мина година и половина-две и аз се запознах с моя колежка и приятелка, която е кредитен консултант. Тя ми препоръча да прегледаме просто условията по моята ипотека и да видим какво плащам, какви възможности има. И се оказа, че при остава срок 28 години и 4 месеца, с всички разходи и такси аз мога да сменя банката, да рефинансирам и да взема нов ипотечен за 25 години. 3 години и 4 месеца по-малко, което са по 500 лева на месец, около 20 000 лева за едно рефинансиране аз спестих. Разбира се, самото рефинансиране като разходи и време отнема около месец и половина и разходи около 2000 лева, в зависимост от каква е ипотеката. Но когато може да спестите 3 години и 4 месеца и нетно между 17 и 18 хиляди лева, дали се струва да го направите, стига да проверите какви са вашите условия, какво предлагат в момента банките и когато може да го свърши за това за вас безплатно кредитен консултант. И моята история започна така. В крайна сметка съм супер доволен и помагам на други хора да спестят пари, да плащат по-малко и да имат по-големи възможности и без да се разкарват, без в натовареното ежедневие да се занимават с обикалени или се чудим кое е добро, кое не е добро, къде не подвеждат, къде има ловки и кукачки. При мен вземате информирано решение с повече от 5 години опит съм като кредитен консултант и може да се запишете на безплатна консултация и да научите конкретно за вас дали плащате най-добри условия и как всъщност да разберете кое е най-изгодно за вас.